Здравейте! Това видео представя една нестандартна, лесна, ажурна еластична плетка с приложение за летни жилетки, наметки и шалове. Схемата е от 3 бримки в лицевата част, една опакова за разделител и 2 реда. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Една опакова за разделител. Следват трите бримки в лицевата част. Изплитаме ги последния начин. Под третата от тази дупка изваждаме една дълга бримка. Правим наметка и трите ги изплитаме заедно лицево за задната стена. И отново една опакова, под третата изваждаме дълга бримка, наметка, трите заедно. От 3 получаваме 3. Опакова, дълга бримка, наметка, 3 заедно. Опакова, дълга бримка, наметка, 3 заедно. Продължаваме така до края на реда. Втори последен ред от опаковата страна. Тук изплитаме една лицева от долния ред. Следват трите бримки от лицевата част, първа, втора и трета. Изплитаме ги трите опаково, като първо изплитаме втората, след това първата, след това третата. Лицева от долния ред, първо втората и я измъкваме по този начин. Първата, третата. Представих ви една добре структурирана, ажурна, еластична плетка. Идеален избор за лятото. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!